е Любо от Те! Понеже ми казаха, нали, че трябва да ти да седиш на това място, да го направим просто така. Да, по принцип, леко. Люко, как си, Любе? О, много добре. Същия въпрос като моя. Чакай, нали трябва да го питам как си, Митко, как си? Слави сте сценаристите. Ако искаш с интонация, как си, Любо? Ако искаш. Любче, една китка да ми беше донесла пеш за цвечаните никакви. Така, едно цвете да беше минал да откраднеш от някъде. Аз минах по пазара, но нямаше такава красива китка като тебе. Беше останал да намеря такава цвете. И при мен беше останал само най-крас. Има ли такива цветя, които можеш да си купиш в саксийка и да пише на тях азишче, примерно, което после сбоява и става цветенце? Знам ли, не съм минал скоро по пазара. Колко лъжете и двамата. Обичаме те наистина, да знаеш. И аз вас. Факт. Поименно. О, Любо. Защо Само бе, хубави Любо? жени около тебе. Освен мен, нали? Къде ги намираш тези красиви жени? Ами има ги, но казва се, че съм, как се казва? Магиосник се казва. Не гледай към мен. Радват ми се, бе. Има някакъв момент такъв. Доволни са, създавам някакво приятна атмосфера. Добре, на какво ти се радват, Любо? Ми създава уют, ти казва човека. Примерно персийско килимче, Ама ти знаеш, че аз така, имам приятелки... печката, бумки, ври, манджата, кавармата. Боба ври. Аз имам приятелки, които като кажа Любо и те откачат. И аз казвам, той ми е приятел и те викат, не е верно, той не общува с фолк певица. Викам, заклевам ви се, Любо ми е приятел. Не, той с чалгаджийки не общува. Така като се говорихме за чалга... Това е много мило от твоя страна. Аз съм по-ласкан, че твоите приятели се радват на мене, което радват ти се адски много. много. И не вярват на нашата дружба. Като говорихме за чалга... Те плюе заради косата, ако искаш да знаеш каква е лицемерка. Не съм ти плюл косата, казах, че съм ти плюл косата. Гадна ли ми е много? Не, вярвам, много си ти е готина. Абе подиграват и след това Стига до твоята, между другото. Тук нещо. Него тук нещо има. Като заговорихме за чалга, чакай да не си изгубя мисълта, защото вие ме мисълта ми е много разсейвате и важна. абсолютно... Сега ще му вълнат от предаването, ще стана пак тъпа. Чалга, още ли го има този модел, двуполюсния? Кой? Двуполюсния модел в музиката. За него ли говориш? За кой двуполюсен? Какво? Защото аз Ето това е чалга, онова е поп. Има го, това защото е... ето сега казаха, че си направил дует с някаква чалга певица. Не някаква, моята прекрасна приятелка Десислава. Да, с този тайния с концерт. Деси пяхме, аз не съм направил дует. Просто участвах на нейния концерт, който беше един изключителен поп-концерт. Да не кажа даже рок-концерт в повечето време. Рок-концерт. Но разбрахме, че някои не са доволни много от нас. Кои? Ами някакви музиканти, които сигурно съм такъв, как се казва, извергнати, упоручил цялата история. Само защото си пял с Десислава. Затова че съм пял с една супер кадърна. А те имат ли представа как пее Десислава? Не знам дали имат представа, но на мене Десислава ми щупи главата. Ако, и на мен ми мога чупи така да се постоянно. изразявам, нали? Мога тук да си говоря. Абсолютно мога да си говориш, когато си искаш, мога да си говориш. И предпочитам да пея с Десислава, която ми чупи тиквата, отколкото с някаква женица, която се води за поп-певица и вие като вълк, да речем. Кого имаш предвид? Нали не е Мария Илиева? Не, бе, как Мария? Мария е голяма. Мария от певиците много добре знаеш и ти си Умирам за приятел нея. също. Страхотно. Това е жена, която пее. Но те са няколко, те се броят Защото като каза това, и аз се сещам, че имаше един дует с нея, някакви пожарни фърчаха, някакви пожарникари огромни бяха. Милев! Колко пъти съм го гледала, ако знаеш този клип само. Не заради мен, заради пожарникарите. Благодаря ти. Не бе, заради теб, ама и тия пожарникари бяха много... Малко не ти ли фанах окото? Фана ми окото, обаче Мария е там и аз като не знам къв си женкар, какво да си помисля? Те всички говорят, че съм... Не ги слушай хората какво говорят, важното е, че пожарникарите бяха много така добре изглеждащи. С големи шлангове пръскаха вода, имам предвид на всяка. Разбира, аз веднага това разбрах. Любо, оставете пожарникарите на мен. Ти добре се оправиш с тях. Аз разбрах, че освен да пееш, можеш и да рисуваш уникално.
Ами, би трябвало да съм добър художник, ако трябва да се води по диплома, за това, че съм завършил академията, художествената, знаеш? Не, сигурно. Да, бе. Искам да ви направиш Супер кадърен би трябвало да бъда, обаче малко ме е срам да казвам, че съм художник, защото не съм го практикувал така с времето и всеки ме бутат от време на време разни приятели. Викат, направи изложба, ще е много интересно. Любо... Мога ли да участвам в тази изложба и да ти позирам гол? Голичка така. Това ще ми трепери четката, така ще ми е много трудно. Грозна гледка ли ще съм беката, ако съм голичка? Как не те беше срам да се тук стъбличаш да те рисува човека? Оди се прошетай малко, прошетай ми инджесо вега. Ще си прошетам аз. Какво да ти донеса? Я да не си едно блокче. А, добре. Моля ти се. Ма няма да се събличаш тук. Ще се влекая сега и ще позирам. Малко ли си позирала на хората, насякъде си гола, бекате? Къде съм? Какво? Насякъде си гола! Вярно, мъжкиня. На едно-две списания само. И то на корицата. Нарисувай ми нещо, заповядай. Любе, нарисувай ме. Наистина ли? Да, моля. Каква излагация сега? Ама тук седи малко. Сега се изложи. Любо, трудно ли съм за рисуване съвсем сериозно? Не, много си характерен, между другото, и не е толкова сложно. Просто била лесна във всяко едно отношение. Това е истина, да. Това вече е истина. Любчо, да се разкопчая ли лекичко? Добре, леко е така. Любо, ти докато рисуваш, аз ще си говоря с теб, нали нямаш нищо против? Да. Не в сакото ми веката. Раздели се с групата. С групата стига толкова. Стига толкова. Защо така, Любо? Ами много... Гаджето как е? Гаджето е много добре. Ти ме питаш за групата, щях да кажа. Понеже ми писна да отговарям всеки път и, нали, последните месеци... На мен ми кажи истината, сакото. Да, ще ти кажа, стана ми скучно. Нещо се движи. Защо така? Кажи ми какво стана. Аз знам, че ти пред хората казваш едно, а се случва съвсем друго всъщност. Така ли? Ами аз също съм работила с оркестри. Знаеш как ме лъжаха в парите, Милев? В парите, Милев. Милев, работила съм с оркестри по сватби, казвам. Колко много? Колко? Ти знаеш колко много и ме лъжаха в парите, защото бях малка циганка е такава и си вика тапа. После ти ги лъжеше, после ти, нали? Всъщност той Борил най-добре знае. Я да видя. Не, виж, после ще ми кажа. Любо? Кой знае какво си ми направил? Пречиш на творческия процес. Тогава като ми задаваш въпроси, ама нищо. Любо, дай да го видим и да почваме да пеем, защото не издържам вече. Чакай малко, да знаеш каква си грозна. Хубава ли съм как? Опитвам се да не ми се сърдиш после, защото си язвителна на тая тема. Хората с фотошоп, които ме обработват, да имам талия, нали? Да не е тук. Не, аз ти правя по-скоро портрет. Това портрет ти прави. О, какви хубави устни. Много по-хубави, отколкото... Само ме притесняваш. Ой, тори малко Едно брадичка. към едно. Сложи ми малко гланц, виж как. И космите малко тук повече. Много страхотна стана. А, тук имам косми. Това беше ме хареса. Да не ме рисувах гола и пубиста, си помислих косми, защото не знаете, че съм джам. Да. Милет, как съм там? Преди малко ти казах Няма да как покажеш съм. на оркестъра, нали? Кажи гаджето как е? Едно от гаджетата ти в днеска го видях в FHM. Между другото. Красиви са и Дитка. много снимките, да. Дитка е много хубава. Хубави са и снимките. Става въпрос, скъпи приятели, за Диди Алексиева. Тя водеше едно страхотно предаване музикално. Много е сладка. Даже на моменти вътре ми блъска на Ани Ленък. В смисъл с тия ръкавици, с това нещо, цялото това настроение, което го носи от списанието. Как може да се раздели с такава красива жена всъщност? Ани е доста дълъг период. Аз съм много гаден такъв и не изкарвам много дълго с някакви приятелки. 2 години беше доста дълъг период за мене. Но важното, че сега сме приятели много добри. В смисъл не сме се разделили там нещо и да няма връщане назад. Поздравявате. Всичко е наред. Даже вчера ми е била на гост. Дай да видя какво направи. Съвсем бърза скица, такава като първи курс в художествено училище. Жестоко е. Да не прегаря някъде. Страхотно е наистина. Така наречените скици, нали, не... Дами и господа, грехота е човек като Любо да използва гласа си за разговори. Това е излишно хабене. Този мъж трябва да пее. Хайде, Любо.
Какво ще ни направиш? Трябва да ни се раздадеш абсолютно. На 100%. Много ми е важно, че ще ви изпея най-новото си парче. В смисъл нещо, което никой още не знае, че се случва. Това е второто самостоятелно парче, откакто съм без групата. Казва се "Говори ми на ти" и звучи